Фолклорна усмивка. Мечтата ми да се кача на сцената на Пирин Фолк тази година вече се сбъдна. Дебютният ми албум, хората, които стоят зад направата на тези песни, мога смело да се похваля, че съм горд. Хората в началото, включително и Цветелина, който ме чуе да пеем е песен, която преди много години... Хората са жадни. Жадни са за българска култура, жадни са за българския фолклор. Мисля и в тази посока да реализирам един такъв проект с голямо име от нашия фолклор. Фолклорна усмивка. Василке млада небесто, защо се млада омъжи? Защо мене Васке остави и любовта ни забрави? Защо мене Васке остави и любовта ни забрави? Чувствам се доста странно, заставайки в предаването Фолклорна усмивка. Това всъщност, между другото, е второто предаване Фолклорна усмивка, което така колегите екипа на FanFolk TV обръщат на мен и на моето творчество. Първата беше през 2018 година, когато издадох песента «Бях пил вино и ракия». Но ето, че за всички тези години продължавам да работя и вече, както се казва, имаме отново повод и причина да се срещнем отново в ефира на FanFolk TV. Мечтата ми да се кача на сцената на Пирин Фолк тази година вече се сбъдна. Много години така и като дете съм го гледал, винаги съм го свързвал фестивала с края на лятната ваканция, когато заедно с цялото ми семейство заставахме пред малкият екран и проследявахме всяко едно издание на фестивала. Никога не съм предполагал, че на години по-късно, доста години по-късно, и аз ще имам възможност да стъпя на тази сцена, която аз лично определям като светиня, като един олтар и храм на българския фолклор. И какво по-хубаво от това да не пробвам късмета си, да опитам и аз своя шанс да се явя именно на 30-я юбилей на Пирин Фолк и в категориите авторска песен на македонска фолклорна основа и категория изпълнителско изкуство. Много съм се чудил през годините, защото съм срещал зрителите с всички изпълнители, които са стъпвали на сцената. Как са се чувствали, всеки е описал сцената като магия и наистина сцената е магична. И мога единствено само да благодаря за тази хубава енергия и за тази топлота, която ми върнаха гостите, публиката и всички зрители пред малкият екран. Очакванията ми се надминаха по абсолютно всички параграфи, защото когато гледаш един фестивал отзад, в страни или пред телевизионният екран, чувството и емоцията е може би някакси така това, което изпитваш като усещане, по-скоро като зрител и почитател на фестивала, докато тук енергията е вече малко по-различна, тъй като е и отговорно твоето появяване на сцената, мислиш за много неща, как ще се представиш, как ще изпълниш песента, как ще те приемат хората. По мое скромно мнение, получих и аплодисменти, така хората ми върнаха хубава енергия и наистина съм много щастлив от този факт, че опитах шанса и късмета си и пак нескромно казано, като за първо появяване, си тръгнах и с три награди. В горите на Македония млад юнак лежи. В горите на Македония млад юнак лежи. Първият приз, който получих, беше в категорията изпълнителско изкуство за представянето на песента в горите на Македония, наградата на журналистическото жури и третата награда на фестивалното жури, които отличиха, нали, подобаващо моето представяне. Попитаха ме защо се явявам с песента в горите на Македония. Аз лично имам претенциите, така че съм изчел цялата история на фестивала през годините. И това е песен, която издадох през 2018 година и за тези 4 години така хората са ми връщали обратна връзка, че може би това е една от песните, която се откроява от моето творчество. И просто реших, че незвучаща песен като в горите на Македония от сцената на Пирин Фолк на 30-я юбилей съвсем логично и адекватно е да бъде изпълнена и тя да звучи от тази сцена. И ето, че вече е записана в историята с тези две престижни награди, за които много благодаря. Създъхне свете, ми се сърцето, очите ти са езера, твоите усни вече яр.
очите ти са езера, твоите усни вечеря. Разсъвти, цвето, разсъвти в моята градина и ще миришат цял живот дните ни на любов. Третата статуетка, която получих, беше в категорията за авторска македонска песен на фолклорна основа за песента «Цвето». Една много красива любовна песен, която с такова огромно желание записах и с такава хубава емоция представих на сцената в Летния театър. И искам да благодаря за високия професионализъм и за възможността на големия македонски композитор Цане Петров, който така вложи в началото малко лека доза скептицизъм към мен като изпълнител, тъй като той не ме познава толкова добре, но след като чу записа на песента и начина по който съм я записал и ще я представя на Пирин Фолк, получих доста така суперлативи от негова страна и ми пожелай първо място. Благодаря му на всички. Просто думата благодаря, ако трябва да бъда честен, така стои с една тежест и покрива абсолютно всичко останало, през което преминах като емоции. Едно огромно благодаря и благодаря и на моите продуценти, господин Виктор Касамов, господин Ненчо Касамов, за това, че ми се довериха и аз да стъпя на тази сцена. Дебютният ми албум най-накрая, както се казва, защото през годините са ме питали, хайде, няма ли да издаваш албум, кога ще излезе на музикалния пазар, като че ли вече узря момента, 2022 да е годината, в която той да се появи на музикалния пазар, с заглавието по едноимената песен «Кой ще ме чуе да пеем». Дело на аранжимента е дело на обичания македонски композитор Сашко Митковски. Албума събира един голям труд, в който се коренят може би между 5 или 6 години, в които аз наистина положих къртовски труд, представяйки песните, снимайки видеоклипове, пътувайки по фестивали, отразявайки различни събития. Винаги така имах много моменти на спадове, на такива върхови емоции, в които някак си влагах много надежди. Типично за моята зодия, нали, постоянно 50 на 50. Дали ще се получат тези песни, които правя, дали няма да се получат. И ето че с течение на годините, една песен, следваща песен, още една, още една. И си станаха 12 песни. И просто заедно с моите продуценти, господин Виктор и Ненчо Касамови, решихме, че е озрял момента, в който тези 12 песни да влезнат в албума. Както знаят повечето хора, моите песни са предимно от македонската фолклорна област, силно казано македонската етнографска област по-скоро, и от тракийската фолклорна област. Аз съм си се чувствам удобно на тези две места. Нямам амбициите на този етап в момента да посягам към други фолклорни области. Тракийската фолклорна област ме връща към моето родно място, към моя роден град Ямбол, а македонската пък ме приземява, здраво стъпил на земята, в тук тази част на България, в която вече присъстват един друг тип песни. И аз може би лично съм се заблуждавал през годините, че слушат всякакви фолклорни области, но имат се изисквания хората, така че надявам се да ги опровергавам и с този албум наистина да доставя удоволствие на хората. Това е все пак. Хората, които стоят зад направата на тези песни, то вече е публична тайна, че от много години работя с Виктор Йорданов Кардама, един мой приятел, който смело мога да нарека, тъй като с него в началото работихме малко, се притеснявах аз от него, той от мене, защото не се познавахме толкова добре. Мисля, че за 5 годишната ни работа много добре сме сработени и стиковани като екип. Другите хора, с които съм работил през тези години, са Стоян Джамбазов Джемби и Здравко Георгиев от небезизвестният оркестър Штурмаке, Цане Петров, който споменах, и Сашко Митковски. Това са основните хора, на които благодаря за професионализма, за доверието и за това, че наистина направихме едни прекрасни аранжименти на тези народни песни и им дадохме и вдъхнахме един нов живот. Бело чарче жили, гарче, постой малко да почакай, постой малко да почакай, дума имам да ти кажа.
ти като ходиш горе, долу, горе, долу, по лето. Не найде ли някой билет, най-дух, най-дух, малка моме. Мога смело да се похваля, че съм горд от това, че съм записал дует с моя кумир в Тракийската фолклорна област, Тодор Кожухаров. Песен, която излезе преди 2 години. Един прекрасен пъстър дует, една китка от Тракия, която така вдига, носи хубаво празнично настроение, присъщо за тракийските фолклорни песни и хора, които се изпълняват. Благодаря му за доверието на Тодор Кожухаров и за това, че повярва в идеята ми, че би се получило нещо от този дует, така да се изразя. Но ето, че обратната връзка от страна на хората е много положителна, така че дуетът е първа с годините ще продължава да разгръща своя музикален потенциал и всеки да преоткрива себе си в тази песен. Како Николик е болна съм, от баня и да топла съм. Како Николик е болна съм, от баня и да топла съм. Дала в сапу съм изтрила бялото лице и смела. Стани ми, стани, Тодоре, стани го цункай, пак легни. Другият дует е на песента Како Николинке, която събра така доста голяма популярност. Малко двуфакторни бяха теченията около тази песен, тъй като тя има различни интерпретации последните няколко години. И едва ли не бяхме укорени с Ашли, че сме я направили, но аз лично мисля, че всеки един изпълнител, когато преповтаря дадена интерпретация на фолклорна песен, е хубаво да й вдъхва един по-различен прочит и начин на изпълняване и звукоизвличане и орнаментиране. И мисля, че Како Николинке в дуетна версия с Ашли ни се получи много добре. Аз лично до сега съм чувал само хубави думи за нея. Назвали са любели, па вечера без мене. На дредата аз дойдам, армаган ти донесам. Назвали са любели, па вечера без мене. Третия дует е с обичано голямо име, Цветелина. По моя идея за пореден път да създадем един, може би, първия тракийски машъп. Хората в началото, включително и Цветелина, бяха доста скептични и ми казаха, ма как така сега за българския фолклор машъп? Ами аз си казах, защо не? Защото колкото и фолклора да се придържа към битовите, към старите песни, към този автентичен изворен фолклор, нека да вървим и малко към по-съвременното комерциалното звучене на българския фолклор, спазвайки общо приятия принцип и строг стил на звучене на музиката. Няма лошо да пробваме да представиме такъв машъп, който те първа така ще излезе и на широката публика, така ще се запознаят по-обстойно с него. Аз лично вдъхвам много надежди, много се надявам и ще се радвам публиката да хареса тази наша версия. Кой що ме чуе да пеям, той мисли така. Аз немам. Кой що ме чуе да пеям, кой мисли така, аз немам. Аз ке си пеям весела, тагите да ми водни. Весела, тагите да ми подминат.
кой ще ме чуе да пеем е песен, която преди много години, аз така с течение на годините работа, си избирам дадени фолклорни песни, заключвам си ги вътре в съзнанието и така нека да озрее момента, нали, знаеш, съдбата се казва своето и трябва да дойде момента, в който се сетиш за дадена песен, че сега трябва да я запишеш. Така се случи с песента «Кой ще ме чуе да пеем». И благодарение на моя продуцент господин Ненчо Касъмов направихме контакт и връзка с македонския композитор Сашко Митковски, пътувайки до Македония да запишеме песента по начин, по който трябва да звучи една македонска песен и включително и изпяването. Реших така да се казва и албума, тъй като посланието, което носи тази песен, има една така много силна енергия за всеки един артист, защото всеки, представяйки музиката на широката публика, те не са и длъжни да знаят чисто емоционално и духовно той вътрешно как се чувства в себе си. А тази песен представя точно това и мисля, че така открива душата на артист-изпълнителя, когато я изпява, защото кой що ме чуе да пеем, всеки си мисли, че ние музикантите грижи нямаме и не сме обикновени хора като останалите и едва ли не цял ден пеем и играем и сме откъснати от реалния живот и свят. Затова се пее в тази песен, крайна сметка. Видеоклипът го снимахме в полите на Витоша, в един прекрасен парк. Режисьор на клипа е господин Ненчо Касъмов, а участие взимат танцова формация «Нова генерация» с художествен ръководител Евгений Вучков, на който благодаря за пореден път, че това е третият, мисля, че или четвъртият видеоклип, в който работим заедно с тях. Изключително талантливи танцори. И така, посланието, което носи тази песен е нека хората да се замислят повече за това, че музиката в времената, в които живееме, трябва да ги усмихва и да ги разтоварва, а не да ги напряга. Българският фолклор с днешна дата мисля, че им го предлагат точно по този начин. Не говоря само за себе си, но и по-голямата част от артистите. Смело мога да кажа, че даже и нескромно казано, мисля, че за мен специално в творческо и музикално отношение това е най-успешната година в моя живот, защото имах и продължавам да имам участие и много професионални ангажименти, срещайки се с различни хора из цялата страна. Хора, от които научавам, че харесват мен и моята музика. До момента нямах възможност, нали, така да опозная по-голямата част от тях, но ето че имал съм възможност на различни участи и ангажименти да чуя това. Много различни фолклорни събития, фолклорен избор. Правихме няколко издания на McDonald's Fan Folk TV, Пирин Фолк, разбира се, 300-то юбилейно издание, Живот и здраве и Международния фолклорен фестивал Малешево пее и танцува. Разбира се и прекрасният Църногорски събор, който се проведе в Гигинци и Международния фолклорен фестивал за Неделински двуглас, град Неделино 2022. Хората са жадни. Жадни са за българска култура, жадни са за българския фолклор. Личи си, че това отстояние и ограничаване от културата през последните години е оказало своето влияние. Затова пък всички събития тази година бяха изключително успешни и съм много щастлив от този факт, че благодарение на работата ми в FanFolk TV и на моите продуценти, аз също бях част от всичко това. Бях пил вино и ракия, страх ма беше да са не напия. Конче аджамия, аз го карам в гора зелена. Трудно е човек, пак се повтарям, в тези различни времена, в които живееме, да си прави такива по-перспективни цели за напред през годините, но всеки артист-изпълнител си има своите желания и мечти, които да му се осъществят. Моите, както винаги, са свързани с музиката и с песните, които правя. Имам огромното желание и амбиции да продължа да правя в български фолклор и да се фокусирам и насоча върху авторската част на изработката на дадена песен, тъй като хубаво е човек да има своя собствена идентичност и облик,
а не да се превръща в имитатор или човек, който преповтаря даден тип песни. В тази посока може би така се замислям, но мисля, че ми е все още рано. Хора, които правят български изворен авторски фолклор, поемат този риск, защото имат рутина музикална зад гърба си и голяма почитателска и фенска аудитория, която да им прости или евентуално да приеме това, което те правят. Доста така е сублимен момента на авторската народна музика, но много ми се ще да работя в тази посока. Иначе имам много идеи в главата си и надявам се живот и здраве от следващата година вече да започна по-активно в тази посока да работя. На сърце ми стар мерак лежи. На сърце ми стар мерак гори. Дали има негде по света? Дали има лек за мерака? Има няколко, които мога да кажа, че са ми приятели. И възнамерявам през следващата година, както знаеш, аз съм пълен с идеи и обичам да си предлагам идеите. Мисля и в тази посока да реализирам един такъв проект с голямо име от нашият фолклор. Надявам се, той или тя, няма да казвам дали ще приеме от сърце идеята, само времето ще покаже, но го имам също като план. Пожеланието ми към зрителите на FanFolk TV да не свеждат глава пред всяка една трудност, да вярват в отношението и в добротата и в качествените взаимоотношения на хората, че все още съществуват. Ако щеш дори от личен семейен аспект, тъй като доста хора така се разединиха през годините. Просто да вярват, че имат подкрепата на любимите си хора, а когато имат такъв тип подкрепа, аз от сърце им желая здраве, да вярват в каузата на FanFolk TV, защото съм чувал и такива подмятания по адрес на телевизията, че всичко е полза и едва ли не параван това, което правим, но ние наистина вярваме в слогана на телевизията, че българското е сега и завинаги, ние го носим от миналото, показваме го в този автентичен строг стил, в който е бил и искаме да го представим на бъдещото младо поколение, което освен в телефоните и дигиталните платформи, които използва, продължава да гледа българска телевизия. За това се грижи FanFolk TV и това искам да кажа на нашите зрители. Защото ние полагаме усилия като едно малко семейство, изгубено в музикалния свят, но знаеки и преследвайки каузата си, към която ни води народната музика. Да са здрави и да се обичат. Я подай ми малка моме, листи мастило. Я подай ми малка моме, листи мастило. Да напиша на моята майка, че съм аз ране. Фолклорна усмивка.
За всички пропуснали това предаване, може да го гледате отново. Как да стане това, като се абонирате за нашия официален YouTube канал FanFolk TV с големи букви на латиница. Следвайте вашите любими фолклорни изпълнители в нашия Instagram профил FanFolk TV с лято с малки букви на латиница и всички новости в нашия ефир в нашия официален Facebook профил FanFolk TV с големи букви на латиница. За предстоящите участия на нашите фолклорни изпълнители и събитията, които отразяваме в нашия ефир на www.fanfolktv.bg. Фолклорна усмивка.